Сведоци сме на хистеријата која се создава кога се споменуваат македонско-бугарските односи. Исто така знаеме дека таа хистерија одговара на некои политички партии и организации и затоа ја одржуваат во живо. Но од друга страна, дали ова хистерија фаќа корен кај обичната популација и кои се проблемите на работничката класа во Бугарија и Македонија, денеска разговараме со Лора и Иво во Софија. Здраво, Лора, здраво, Иво. Здраво. Здравей. Добро дојдовте во Гласни идеи или ние дојдовме во Софија. Прво, Лора, би почнале со тебе. Како ќе ја процениш состојбата со национализмот во Бугарија? Дали младите во Бугарија се паѓаат на националистичката пропаганда? Да, категорично при младите в България определено има такъв проблем. Дори аз самата като доста по-малка не съм била изключена от него. Всичко започва според мен с масовото образование и с общия дискурс, който имаме в образованието, както по история, така и по литература, който не позволява абсолютно никаква критична мисъл, абсолютно никакви различни мнения, фокусиране върху модели на национални герои, с които се очаква хората да се идентифицират. И е много пристрастно образованието ни, в смисъл такъв, че за едно и също действие, ако го извършваме ние сме завоеватели, освободители, ако някой друг го извършва спрямо нас, съответно той е поробител. И това са неща, които децата слушат в училище в рамките на 12 години, без да им се позволява да мислят каквото и да било друго по въпроса. Порастват в една такава система и след това са по-лесни за управление от страна на политически сили и политически партии, защото хората, когато са разделени на по-малки клики, на по-малки групи, когато не проявяват солидарност едни с други, е много лесно да ги настройваш и да ги привлечеш съответно към собствените си идеи и политически каузи под шапката на някаква цел, която е маскирана като патриотична, като родолюбива и така нататък. В момента от няколко години насам, според мен се наблюдава едно голямо засилване на един токсичен патриотизъм в обществото, свързан с непрекъснатото изземване на националните символи от десни лица, политически сили и групировки до степен, до която човек вече е трудно да се идентифицира с знамето си, например, без да се почувства той самия като част от една такава групировка. И има нещо такова конкретно при децата в ранна тинейджърска възраст, че се наблюдава един процес на радикализация, свързан с футболните агитки. Да. Иво, како одговарат, да кажем, на ова појава левичарските организации во Бугарија? Нажалост много слабо, тъй като не сме много хора, не сме много луги. Има разлика сега между някои левичарски и някои анархистички групи и организации. Али се опитваме да се противопоставим на национализма от всички страни. И на българския, и на македонския, и на сръбския, и на гръцкия, и така нататък, и на турския национализъм. Ние сме винаги за хората, за техните борби и против разделението на националните граници и държави. Не сме правили кой знае колко много акции, но ето примерно днеска имаме тази антинацистка демонстрация, на която аз лично мисля да скандираме и нещо в солидарност с Македония, тъй като знам, че този спор е много голям. То не е спор, всъщност тази омраза на политическо официално ниво между двете държави. И от една страна е много смешно как всички българи, патриоти, националисти казват, че македонците са наши братя, в същото време са толкова против това, казват, че няма македонски език и така нататък, което според мен отдавна вече би трябвало хората да се разделят с тази илюзия, защото ако и македонски и български да са много близки, в крайна сметка македонски съществува от доста години като отделен език и аз когато ходя в Македония, никога не говоря на английски наистина, но все пак уважавам това, което хората говорят там и не говоря както говоря примерно от моя роден край, където съм далече от северно-источна България. И смятам, че наистина национализма вреди на отношенията между хората, така като хора, като граждани, като европейци и като балканци също трябва да сме заедно и да се противопоставим на тази икономическа експлоатация, която се наблюдава навсякъде и на Балканите също и повечето народи са доста бедни.
И в същото време се занимаваме с това, кой е българин, кой е македонец, кой какъв език говори и така нататък, което просто абсолютно отлича вниманието от истинските реалните проблеми. Че смяташ дека намерно се користи национализмот за луѓето да не мислат на нивната состојба? Економска, да кажем. Да. И което е страшно, всички националисти, както казах, казват, че македонците са наши братя и сестри. В същото време аз се страхувам, че в един момент може да стане толкова изострен на тази омраза, че да се получи нещо, да не се получи никога, но нещо подобно на Русия и Украйна, нали, в един момент да кажат, нали, Македония е наша или нещо такова. Надявам се, че това няма да стане все пак сега в 21 век, но виждаме какво се случва. И смятам, че наистина трябва повече да се свързваме нашите групи и организации, колкото и да сме малко на брой, от двете страни на границата и да се борим срещу този национализъм от двете страни. Да, точно. Се Лора, нешто за економската состојба во Бугарија, како ќе ја процениш? Трудна е за бедните хора и е трудна включително и за средната класа. Сега у нас има едни много масови поп-културни настроения, които са насочени срещу бедните. Като че ли проблема в България са бедните, а не бедните имат проблем. Наблюдавам понякога у хората една форма на завист към хората, които, например, живеят в незаконни постройки или заради това, че получават социални помощи. Не се търси достатъчно корена на проблема, според мен. И освен това, нещо друго, което много се наблюдава тук, според мен, особено в по-малките градове, е, че има трудова експлоатация. В смисъл, от към закони, нашето трудово законодателство е доста добро, мога да кажа, но на практика нещата не винаги се случват по начина, по който се случват по закон, защото хората имат малко опции за работа и са склонни понякога да приемат всякакви условия, дори и такива, които са абсолютно неизгодни за тях, от порядъка на това да работят на хонорари, да не ги осигуряват изобщо, да работят на по-дълга работна седмица, отколкото е установено по закон, или на заплата, възнаграждение съответно под минималното. И повече часове също. Да. Това имах предвид, нали, за по-дълга работна седмица. И още нещо има, което принципно минава за плюс у нас, това, че има чуждестранни инвестиции, което от една страна действително е плюс, но в повечето случаи тези чуждестранни инвестиции се състоят в това тук да се откриват кол-центрове, сервис-центрове и други подобни аутсорсинг бизнеси, които предлагат на младите хора, независимо дали образовани или не до там образовани, предлагат им по-добри условия в сравнение с тези, които се предлагат масово на пазара, например за професиите, които са свързани с тяхната специализация или с техните лични каузи. И в един момент, ако тия хора искат да оцеляват, да живеят нормално, да създадат семейство, им се налага да се пренасочат към някакъв такъв бизнес, да, нали, приемат едни такива условия. И аз имам чувство, че това в дългосрочен план малко ни превръща в най-работническата класа на Европа, защото вършим нещо, което никой друг в Европа не би вършил за тези пари и за тези условия, които пък у нас изглеждат по-добри от масовото. И така, например, аз, понеже съм завършила журналистика, около 70% от колегите ми наистина работят в такива аутсорсинг бизнеси или в някакви корпорации да попълват Excel по цял ден. Да. И аз само да допълня, също, че голяма част от тези инвестиции, за които Лора спомена, поне доскоро, мисля, че още продължават, се изразяват в това, примерно на някои италиански или гръцки капиталисти да отворят тук, примерно, фабрика за обувки или за нещо друго и да дават супер малко пари, много по-малко пари, отколкото биха давали в Италия или в Гърция съответно. И това се наблюдаваше до много скоро, но в крайна сметка или пък шивашки бизнес. Това е много също популярно, особено в моя град Русе, примерно много шивашки фирми, където работят най-вече жени за много малко пари, но те са доволни, че имат дори и тази работа, защото иначе ще бъдат без работа. Но в последните години мисля, че голяма част от тези италиански или гръцки фирми се изнесоха и към други страни, например към Македония и Сърбия, тъй като не са в Европейския съюз, не са в Европейската уния и няма такива стандарти, както в България беше преди това. Тоест могат да експлоатират по-лесно. С две думи искам да кажа, че така наречените чуждестранни инвестиции в
повечето случаи се оказва просто чуждестранна експлоатация, която замества българската експлоатация. Да. То тук мисля, че и от към данъчно облагане им беше по-изгодно или греша. Не знам толкова в детайли да ти кажа. Добро, се околу малцинските прашања сакав да те прашам и плюс мигрантите. Знам дека односот на државата не е баш добар кон мигрантите. Да, значи политиката на българската държава спрямо мигрантите, идващите мигранти най-вече от Близкия изток и Африка, е брутална. Това е може би най-бруталната заедно с Унгария политика, която се случва в цяла Европа. Спират се по границата, биват пребивани, арестувани, депортирани, много често и ограбвани. В България съществуват също така и банди от хора, които ловят мигранти, така наречените ловци на мигранти, които са всъщност ловци на животни, които са превърнали в ловци на хора в момента. Това наистина се наблюдава само в България и в Унгария също има последните години. Но самата политика наистина е много брутална, случват се и много нередни неща от законова гледна точка, които не би трябвало да се случват, но тук, когато говоря против политиката на българска държава, искам да спомена, че всъщност тя е част от цялата европейска политика и че всъщност Европейския съюз, колкото и да говори за права на хората и включително и на мигрантите, всъщност иска тези мигранти да бъдат спирани именно от държава като България, която граничи с Турция и където най-много идват мигранти. Така че е абсолютно лицемерна европейската политика. Тя казва, нали, трябва да се спазват човешките права, но реално тя е доволна от това, което България прави. Всъщност не е доволна, тъй като мигрантите продължават да идват. Знаем, че и при най-тежките условия. Поради што доаѓат како транзит, ја користат Бугарија или тука остануваат? Повече като транзит, но все пак има и такива, които подават тук за убежище, нали, за asylum seekers и някои от тях остават. Има много голяма разлика между различните видове мигранти. Например, докато беше официално се смяташе, че има война в Сирия, сирийските бежанци вземаха малко по-лесно документи тук, за разлика от други. Но мисля, че в момента дори при тях вече не е толкова лесно вече, тъй като официално се смята, че едва ли не войната е приключила, което не е така, разбира се. Но да, това исках да кажа, че каквато и брутална политика да има държавата, пак ще продължат да идват мигранти, тъй като да живееш в Афганистан, както е ясно, никак не е по-добре. И затова те ще идват, например, в Афганистан, казвам. Защото, между другото, афганистанските емигранти са едни от най-зле поставените тук в България, тъй като те не могат да бъдат официално депортирани в Афганистан на талибаните, но също така и не получават убежище. Тоест, те са в нищото. И дори самите адвокати казват, които се занимават с мигрантски права, казват, че ги наричат се едно като нещо като black hole, черна дупка, не знам, в случаите на афганистанските емигранти. Тук искам да обърна внимание също за хората от Турция, тъй като за тях не се говори много. Има много политически бежанци от Турция, независимо дали са кюрди или турци по народност, които са против диктатурата на Ердоган и които повечето от тях минават транзит от тук с цел да стигнат до Западна Европа, но голяма част от тях биват задържани тук и са принудени да подадат молби за убежище. Много малка част от тях получават, направо се борят на пръстите на едната ми ръка, които получават убежище. Голяма част са депортирани по време на правителството на Бойко Борисов особено, който е твърде голям приятел с Ердоган, открито го заявявам. Имаше една престъпна политика, имаше много наистина стотици депортации на политически бежанци от Турция, някои от тях незаконни. Някои от тях дори въпреки решението на съда се случваха. Сега последните 2 години имаме така 2-3 случая, нали, включително и с наша помощ, хора, които се занимаваме. 2 бежанци кюрди от Турция получиха статут в България, което беше голям успех. Но като цяло ситуацията е много, много сериозна и никой не обръща внимание на това, никой не се интересува от това, че в България, разбира се, че кюрдите имат проблем с Ердоган, примерно. Никой не му пука от това нещо. Не се интересува. За малцинствата, разбира се, те са част от този расизъм и национализъм на българското общество. Най-силен е расизма срещу ромите, нали, или циганите, да го кажем. То още също така от ранна детска възраст се насажда това нещо, как те са крадци, убийци и така нататък, как стоят на помощи от държавата, не работят. Всички тези предразсъдъци, които ги има. И има много силен расизъм спрямо тях, спрямо турското малцинство, по исторически причини, пак като някаква омраза към Турция. Има също предразсъдъци, но да кажем, че те са малко по-добре представени все пак в обществото. Има турска партия, която е в парламента и има проблеми, но не може би толкова сериозни.
Иначе, да, основно срещу ромите. Като говорим за малцинствата, има много силен расизъм. Срещу роми и срещу мигранти. Разбира се, ако тези мигранти са от Близкия изток, ако са от Украина, няма проблем. Или поне не толкова сериозен. Въпреки, че съм го чувал, да, не искаме украински бежанци тук и това съм го чувал по улицата, но все пак, за съжаление, когато си бял, е друго. Да. Сега како се борите вие против овие појави? Со освестување, да кажем, на популацијата, со некои предавања, разговори? Значи, опитваме се да говорим за тези проблеми най-малкото, правим протести, не особено многобройни. Понякога, лично аз се опитвам да помагам на мигранти, като ги свързвам с адвокати, които също не са много в България, но все пак има една група, която се казва Voice in България, която се занимава изключително с правата на мигрантите и понякога успяват, както в предходните случаи, които споменах, да помогнат. И се опитвам общо да ги свързвам с тях, но това е на много индивидуално ниво, не е като някаква борба изцяло за мигрантите, за съжаление. Не сме много добре организирани. Правили сме различни акции в миналото, примерно пред различни детеншън центрове в България. Правили сме дори и No Border България през 2011, когато нямаше още толкова много мигранти, но искахме да покажем, че това ще стане проблем в един момент. Но за съжаление, да, малко сме, не са много хората с леви убеждения или анархисти в България, които да им пука много за това. Обратно, повечето хора, ако ги питаш, ще кажат, че са против мигрантите. Не знам защо, може би защото са терористи, така е насъдено. Да, ке им ги вземат работните места. Защото не ги познават. Обикновено хората, които имат нагласи против малцинствата или против мигрантите, ако ги попиташ, те рядко познават и един мигрант, но са чували от един техен братовчет и така нататък. Иначе, моите впечатления за помощта горе-долу съвпадат с тези на Иво. Това са усилия, които се извършват на индивидуално ниво или усилия, които се извършват на ниво неправителствени организации или неформални групи. Аз, например, работех към неправителствена организация с мигранти, конкретно и с бежанци преди няколко години. Да, действително повечето хора искат да продължат към чужбина и не искат да остават тук, но има и такива, които искат да се установят тук и да живеят тук, и впечатленията ми са, че конкретно при децата и при тинейджерите интеграцията е много лесна. Те самите имат лична мотивация да се интегрират в средата, да си намерят приятели, да си намерят мястото в живота, и им се получава, може би, повече, нали, отколкото на техните родители. Но иначе по отношение на документи, на помощ с намиране на работа, това са индивидуални усилия за всеки един човек. От гледна точка на това, че е много по-лесно да свържеш един човек с конкретни хора, които знаеш, че биха го взели на работа, отколкото да му помогнеш да си оправи CV-то и да отидеш с него да го придружиш, например, на кариерно изложение или нещо подобно. Повечето неща наистина се случват чрез лични контакти, защото има много тежки предразсъдъци тук. Спрямо украинците също има предразсъдъци, макар че действително по-малко. В моя роден град Варна, например, където има много бежанци от Украйна, буквално битуват някакви схващания, че украинките са дошли тук да крадат нашите български мъже от българските жени. Нали, обсъжда се те с какви автомобили разполагат и така нататък. Все едно човек, нали, ако е заможен, не бяга от война. И така. Спрямо ромите пък има едно такова отношение, като че ли ние живеем в паралелен свят с тях и не се намираме в едно и също общество и не се намираме в една и съща държава. И нещо, което хората не осъзнават масово, според мен, е, че дори ако те по някаква тяхна си причина, която няма да коментирам, са настроени против ромите, то отново е по-изгодно дори и за тях самите ромите да са интегрирани и да умеем да живеем заедно. Нали? Включително от гледна точка на казуси като битова престъпност, които много често се вадят като опорки, нали, срещу малцинствата. Но нещо друго, което има като проблем и което затруднява включително и комуникацията, защото според мен предразсъдъците се борят най-вече с комуникация, и то с открита и директна и неосъждаща комуникация. В смисъл, понякога е добре човек да може да седне да поговори с някой, който мисли различно от него. Но нещо, което много има като проблем, е, че тук има също едни масови настроения против лявото и против левите убеждения, които според мен, нали, са свързани с близкото ни минало, но масово
лявото, за хората, които не го познават добре, се идентифицира с някакви абсурдни форми на тоталитаризъм и включително за консервативни политики има, които хората ги приемат като леви. И много често аз дори не мога да поканя собствените си приятели на един протест с мен против фашизма или против насилието над жените или въобще на някаква правозащитна тема, защото те ми казват какво правиш там с тия комунисти, които веят флаг с сърпичук, нали, буквално, без да са идвали, без да знаят кой е там и защо е там. И така. Много е трудно. Искам само да добавя две неща относно мигрантите, които са актуални. В момента също така много трудно се дават документи на бежанци от Иран и в момента дори се случват да се разглежда от съда дали определени хора да не бъдат депортирани в Иран. Сега в тази ситуация, за съжаление, за щастие не ги депортираха тези два случая, които знам аз, но не се знае какво може още да се случи, тъй като това са хора, които да речем са приели християнството и не искат да бъдат върнати в Иран и точно в тази ситуация това е абсолютно престъпление да бъдат връщани. Както и исках да кажа, че има макар и не много политически бежанци от Русия, които са против диктатурата на Путин и те също не получават статут. По някакви причини, един от тях, който аз познавам лично, му беше отхвърлен статута от Държавната агенция за бежанците с довода, че в Русия е имало гражданско общество и може да се бори за своите права там. Което говори каква е политиката на Държавната агенция за бежанците. Аз открито искам да я нарека и тук Държавна агенция против бежанците. Да. Добро, сега кои са перспективите на работниците, да кажем, работничката борба, како би се одвивала во Бугарија и кои са перспективите за соработка со останатата работничка класа од регионот? Дали излезоте во заедничка борба? Или сите треба да се бориме само во собствените држави? Винаги съм бил за това да водим заедно международна борба, но за съжаление не съм много голям оптимист, тъй като толкова години се занимавам и не виждам наистина да има някаква голяма организация между нашите народи, различни балкански, би трябвало да има, би трябвало да правим много по-често протести, ако ще е по едно и също време и за общи проблеми, каквито имаме тук на Балканите. И точно по този начин да загърбим национализмът. Имаме координация, имаме контакти с хора, с другари от почти всички балкански страни, но за съжаление това е по-скоро координация, по-скоро информация, помагаме си, ходим си на гости, но не е истински добре организирано, за съжаление. Смятам, че трябва да бъде повече, по-силно, за да се противопоставим и на капитализма, и на национализма. Това пак е добро начало все пак, за което казваш. Аз също смятам, че в интернационалния подход има повече смисъл и повече перспектива, но той пък, за да се случва, според мен, трябва да има по-развита организация на местно ниво. Да, по-вързано е. Иначе, разбира се, нали, във всяка държава има някакви локални местни проблеми, които са само местни, но в крайна сметка наистина много от нещата са свързани. И когато говорим за този глобален капитализъм, той наистина е навсякъде. Експлоатацията е една и съща или много подобна. Да, точно. Па додека зборуваме, всъщност истите работи се случуваат и во Македонија, што вие ги споменувате. Да. Па добро, ви благодарам за гостувањето. Се надевам ке се видиме и во Скопје. Аз се надявам. Поздрави на сите во Северна Македонија и не на национализмот. Почитувани гледачи, за повеќе емисии следете на YouTube каналот Глас на идеи.